Здравейте на всички, аз съм Млатенкс no и това е видеото, в което ще разбереме, кои са 31 човека, които ще спечелят 6 чаши. С такива връзки на Афрака ТВ, 6 тениски на Афрака ТВ и още много от 19 награди, т.е. 19 игри. Uh, които достигат до вас благодарение на Вокси, на Стойо Дъскалов, на, на Никола Петров и на Йордан Василев, за което съм много благодарен. Искам наистина да ви благодаря на всички от вас, които ме подкрепяте, които имаш над 1200 коментара в uh, YouTube за под клипа. И много, много ви благодаря. Значи, може би две вечери подред съм си оставял е така по час, час и нещо да чета коментари. А, мога да кажа, че почти на 99,9% всички коментари съм ги прочел и много, много ви благодаря за мега мотивиращите и мега така надъхващи думи. А, тези думи наистина много ме мотивират и за мен удоволствие просто да, да правя тези клипчета. Много се радвам, че толкова много ви харесват. А, много от вас, между другото, ми пращат лични съобщения и ме питат как могат да ме подкрепят, как могат да ми помогнат по някакъв начин. Не е нужно да правите нищо по-специално. Вземете най-любимия си клип от моите. Копирайте го и го пратете на, на най-добрите си приятели, на познати, които смятат, че ще им хареса и които знаят, че примерно не са гледали такова нещо. Това е най простия начин. Просто да споделите, да споделите с приятели. Писаха ми много хора, между другото и от чужбина. Затова съм си отворил тук да видя статистиките за това колко хора ме гледат от други държави. И тъй като клиповете са ми на български, това безспорно са само и единствено българи, които са поради една или друга причина в друга държава. А, така че искам да благодаря и да изкажа, да пратя поздрави на всички хора от Германия, Англия, Гърция, Америка, Испания, Белгия, Австрия и Италия. А, поздрави на всички вас, които гледат моите клипове. Това са държавите, които имат най-много гледания. Uh, в последните ми месеци, затова реших да спомена тях. Естествено, благодаря на всички българи, независимо дали се намирате в България, дали се намирате някъде в чужбина, за това, че гледате моите клипове, за това, че ги споделяте с приятели и разбира се, най-важното, че се забавлявате с тях, че има усмивка на лицата ви. Това е, е най-важното нещо в крайна сметка. Но, нека да не бавиме време. Всеки момент ще изтеглиме победителите. Всеки момент ще. Uh, Хората, които са спечелили тези готини награди, предоставени от момчетата с игрите и от Афака ТВ, ще тръгнат по пътя към вас. Искам да съобщя внимателно първо на всеки един от вас, който спечели, ще получи лично съобщение в YouTube от мен. Прочетете внимателно какво съм ви написал в съобщението. Ако печелите игра, какво трябва да направите? Ако печелите тенис, какво трябва да направите? Ако печелите чаша с такава... Връвчица. Какво трябва да направите? Така че прочетете внимателно какво съм ви изпратил. Аз ще изпратя съобщенията до хората, които печелят, още преди да бъде публикувано видеото. Така че а, следете си почтите и в Gmail, т.е. в имейла e си, който ви е регистриран а, към YouTube аккаунта, ще получите, че имате ново съобщение. И в самия YouTube аккаунт. Така че следете внимателно кое къде. Ако сте а, си видите името в клипа, не сте получили, трябва да проверите пак, защото със сигурност сте получили. А, така че, това е по отношение на това как ще получите наградите. Четете си съобщенията, те ще са при вас на 100%. И мисля, че няма какво да се бавим, драги зрители. Дайте да започнем. С искате да започнем? С тениските. Искате ли да изберем тениските? Чакайте само да направя великата магия, която правя всеки път. А тя е да се смаля и да ви се появи тази странна дама, <съква> която не знам каква е, всеки път го казвам, но поради някаква причина е плесната на този сайт, който на случайен принцип зарежда и генерира а, а, коментари от а, YouTube видео. Аз съм сложил тук линчето на нашето видео и сега ще почакаме известно време да зареди всичките коментари. Вижте какво става. 26 страници с коментари. 1273 страници с коментари. Тук, ако забелязвате, пише по колко коментара са направени. Ако изтеглиме някой, който е направил повече от един коментар, той няма да спечели. Аз ще преминем към следващия. Това беше едно от условията да напишете само един коментар. Тук, докато заредат 26 страници, ще почакаме. Аз през това време ще ви кажа. Какви са игрите, които ще спечелите? Това са Terraria, Burnout Paradise, The Ultimate Box, Dead Space 3, Populous Crisis, 2 Maximum Edition, Dino D. Day, Serious Sam, BF3 Edition, 2, 2 паса за Dead Island Epidemic, The Incredible Adventures of Van Helsing, Galactic Civilizations, 2 Ultimate Edition, Crusader Kings, 2 The King of Fighters, 13 Steam Edition, Legend of Grimrock, Rock, Orcs Must Die 2 Complete Pack, uh, Pixel Junk, Eden, Enemy Mind, One Finger Dead Punch и Two Brothers. Омага, oh колко много игри. 19 игри са това. Но започваме с тениските. Ето ги тениските. Пак показвам. А, между другото, много хора ме питаха за тениските и за чашите. Ще има линкче отдолу. Тези неща, понеже няма как всички да спечелите. Тези неща се продават и тениските, и чашите. Може да видите линка отдолу в описанието. Ако са ви харесали наистина много и нямате късмета да спечелите, може да си ги купите. А, да започваме. Кой печели тениска на Афакативи? Първият. Да видиме. Това е X-Steps. Честито 10 000 абоната да но не постигнеш още 5 нули отзад най-много ме кефи, когато надъхваш, цитирам здравейте на всички, аз съм много тенкс. Хехе, много ме кефиш поздравления и ти много ме кефиш баце и заради това печелиш една тениска на Афака ТВ следи си м -м, това, следи си личните съобщения, следи си имейла на който ти е регистриран YouTube акаунта, защото ще ти пратя едно съобщение. Даже ето тук почвам да записвам хората, които са а, спечелили същевременно си ги отварям на едно, на едно друго линкче тук, за да може да ги намеря, за да може да си докосна до техният профил. Тук се включи а, канала на X-steps за момент ще трябва да мютнем звука от неговото видео, но а, това е Екстепс, който първи спечели една тениска на Афака TV. Няма да се бавим, защото има много награди, минаха вече 7 минути, продължаваме с наградите, драги зрители. Вторият човек, който печели тениска, това е Ники Михайлов. Веднага го плюсваме тук в моят списък и отваряме канала му Честито! Аз вярвам, че можеш да постигнеш многократно повече от това. Благодаря ти, Батсе, благодаря ти изключително много а, за този коментар. А, печелиш една тениска на Афака, ти Следи си личните съобщения, за да разбереш как ще си я получиш. Честито на Ники Михайлов. Продължаваме. Александра Демерджиева. Така, копирам първо името. Една девойка. Много се радвам. Uh, честито, готин да ги направиме. Това число не знам колко е голямо и във всяка следваща игра да имаш по едно Ферари, да си джиткаш напред-назад, да си трепеш духове от качалки, Абе пълни айлячета и една канишка сайрянче да си пиваш в играта, да не умираме от ужас. Яди да е при теб, да дращи лицата на разни психопати. No thanks, no thanks, no thanks. Благодаря на Александра Демерджиева. Тя печели тениска на Афака ТВ. А... Продължаваме напред, драги зрители. Можем... имаме още три тениски на Афака И продължаваме с чашите и с игрите. Кой ще спечели C Forever проц, C4 Forever проц. Надявам се, че не греша. Здравей, Коце! Разбрах за канала ти от един приятел. Разглеждах някои от клиповете и доста ми харесаха. Пожелавам ти в бъдеще да стигнеш 50 000 субскрайбера и да продължаваш да ни радваш. Продължавай се така. Много ти благодаря, Баце, за готения коментар. Благодаря ти и на това, че е написана на Кирилица, за разлика от този на Александра. А, ти печелиш една тениска на Афака ТВ. Следи си личните съобщения в а, на имейла и в YouTube профила, за да разбереш как да си вземеш тениската, т.е. как да си я получиш. Продължаваме, драги зрители, още две тениски имаме Тодор Харизанов. Аз ти пожелавам да стигнеш 40 000 сабскрайбера и, так... и... и аз също така ме заинтригува. Това предполагаме Outlast и това сигурно е Pineview Drive. Косе да си жив и здрав, ти си мега як и аз ще продължавам да гледам с голямо удоволствие. А, благодаря много на Тодор Харизанов за а, готиния коментар. Тодоре, четвито баце, печелиш. Тениска на Алфака ТВ, драги зрители. Последната тениска на Алфака ТВ, пак я показвам. Това е последната тениска на Алфака ТВ. Тя ще отиде при Сизара. Честити 10 000. Продължава да ни радва с твоите клипове и моля те снимай на Планс vs Zombies зомби с Garden Warfare. Трябва да проверя, това е много добро напомняне, трябва да проверя, проверя дали е паднала цената на Garden Warfare. За да мога да продължим с Ретините с цветята и зомбитата много яка игричка Сизара Благодаря ти много за а, коментара. Ти печелиш последната тениска на Афакативи. Драги зрители, продължаваме с чашите и тези а, готини връзки. Кой печели първата чаша на Афакативи. Това е Enderboy. Аз мисля, че в бъдеще ще, вели... ще станеш велик геймер. Пожелавам ти да събереш 100 000 абонати. Благодаря ти много, Enderboy, за съобщението, т.е. за коментара. Ти, честито, ти си първия, който печели чаша на Афака TV заедно с такава лентичка. Следи си съобщенията в YouTube и в имейла, който ти е регистриран към YouTube аккаунта, за да разбереш как да си получиш наградката. Продължаваме напред. Все още между другото не сме отцели никой с два коментара, което е мега позитивно. Субзиро казва, код се честито, пожелавам ти да добавиш към това число 10 000, още много нули. Много ти благодаря, Баце. Честито на теб ти си вторият, който печели а, чаша с лента на Афака ТВ. Продължаваме напред, драги зрители, защото времето лети. Следващият Третата чаша на Афака ТВ. Печели Игрек Минчев. Продължавай с уникалните клипове. Много ти благодаря. Баце, се, господин Минчев, някой е това. А, който печели Третата чаша заедно с лента на Афака ТВ. Продължаваме напред, драги зрители. Михаил Червенков печели четвъртата чаша с Вижте също тази чаша от другата страна има едно такова духче. Изобщо е много яка. Кот се поздравявам ти и ти пожелавам с това темпо до нова година да си събрал 50 000 сабскрайбера. Бъл... Благодарение на Афака ТВ, а, на които искрено благодаря. Аз намерих канала ти и не съжалявам, че се абонирах за него. Най-много ме грабна серията а, The Forest, а новите заглавия, които спомена нямам търпение да ги видя в канала ти. На добър път и всичко хубаво от мен на добър път и всичко хубаво от мен а на Мишо Червенков много му благодаря за хубавите думи ето благодариш на Афака ТВ и тази чаша с тази лента на Афака ТВ. Пред предполагам в следващата седмица ще пристигнат при теб честито мега позитивен коментар написан на Кирилица ево на Мишо Червенков продължаваме напред драги зрители още две чаши остават и вече се насочваме към игрите MC Nikes с един коментар, честито 10 000 абоната, да си ги да ползваш с здраве, <съща> благодаря ти паце, аз не си ги ползвам, всъщност вие ползвате, ако така мога да се нарече, моите клипове, за което аз много се радвам, много ти благодаря за коментара, ти си човека, който печели петата чаша на Афака ТВ и остана, драги зрители, остана само още една чаша. Само още една чаша. Пак напомням всеки един от вас, който е спечелил, нека да си следи личните съобщения в а, YouTube и също така имейла, който е регистриран към YouTube аккаунта. Последната чаша на Афака TV. Скардо Games BG Здравей, код се много харесвам твоя канал и ти пожелавам да имаш още толкова субскрайбера умножено по хиляда Продължавай все така и винаги съм искал да те питам какво работиш, в смисъл дали имаш друга работа а не само Афака а, благодаря ти много, SkarduGamesBG, за съобщението. А, печелиш последната чаша на AFKTV. Веднага. А, тук копирам твоя ник, отварям ти и канала, за да мога да ти изпратя лично съобщение. А, работя. Другата ми работа, много хора ме питат, ето явно сега ще трябва да го кажа. А, занимавам се с менеджмент на земя, вече в порядъка на повече от 5 години а, uh, работя в една фирма с прекрасни колеги uh, занимаваме се с покупко продажби на земя, с делки в цялата страна, с отдаване под наем uh, на земя в цялата страна и съм изключително доволен, много си обичам работата и да, това, това е нещо с което се занимавам вече доста години uh, много хора между другото ме питат, чакай така съм тръгнал да наказва, казвам, да казвам съм економика и бизнес администрация това ми е висшето образование uh, и така, реших да го споделя това, защото наистина много хора ме питат, ето сега вече всички ще го знаете. Честито на Scardo Games BG, който а, печели последната чаша на Афака и от тук нататък, драги зрители, започваме с игрите. Отново на случайен принцип, отново по същият начин ние продължаваме да раздаваме игри. Следващата игра, това е Терария. Кой печели терария? Светослав Георгиев честито на за всички абонати. Благодаря на Светослав Георгиев, който печели терария. Чести, честито Светославе. И Светослав има канал. И това ще го, ще го коцнеме, Но да. Светослав Георгиев печели, печели терария. Така че честито на Светослав, следи си личните съобщения в а, канала и в имейла, който е регистриран към канала ти, за да можеш да разбереш как да си получиш терарията. Burnout Paradise The Ultimate Box, драги зрители. Печели Иво Васов. Поздравления за 10 000 събс. Продължавай да ни радваш и забавляваш истинско удоволствие да гледам клиповете ти, докато хапвам нещо. В последно време ми стана даже и навик. Казвам ти само Ево, продължавай същия дух. Аз ти казвам, ева обаче за страхотния коментар. А, както съм казвал много пъти на много хора, които ми пишат а, лични съобщения, много ме мотивирате с такива съобщения и ме карате изобщо да, да не спирам да качвам клипове. Всяка една секунда от свободното си време, което мога да отделя, наистина а, го отделям, за да правя тези клипове. Много се радвам, че, че се забавлявате с тях. И честито на Иво Васов, който спечели Burnout Paradise. The Ultimate Box. Следващата игричка, която някой от вас ще спечели, е Dead Space 3. Да видим кой ще е това. Това е Любомир Минков. Честито, късмет за напред и пожелавам да станат поне 30-40 хиляди абонати. Късмет! Благодаря ти много, Любомир Минков. Много, наистина, ти благодаря. Ти печелиш Dead Space 3. Честито, надявам се да я разцъкваш с удоволствие. Така, само да не го изпуснеме, отваряме неговия профил на Любомир Минков, за да може да му изпратим Dead Space 3. Следващата игра, която някой от вас ще спечели, се казва Populous, често казвам, дори не знам каква е тази игра или поне в момента не се сещам. Somewhere in Time, код се да сте честити. 10 000 абоната да но стигнат 1 милион. <laughs> Благодаря ти много оптимистично за малка държава като България с са само там 6-7 милиона жители. Но <laughs> Благодаря ти много за хубавия коментар. Много мотивиращо. Somewhere in time печели Populous. Така, Crysis 2 Maximum Edition, драги зрители, отива при... О! Два коментара. Съжалявам на Дилек Хюсин, но той няма да спечели Crysis 2 Maximum Edition. Продължаваме напред. Десислав Динчев обаче има късмета. А, и той печели Crysis 2 Maximum Edition. Честите и от мен, много се радвам за успеха, който постигаш докато се забавляваме. Всички ние бих искал да помоля да не използваш микрофона на слушалките, поне се чува много лошо в сравнение с този на стойката. Не спирай да се забавляваш, нашето забавление и приятно настроение идва от твоето. Поздрави все така и успех за напред. Много ти благодаря, бац. О, и Адриана се е появила тук, чак сега е забелязана на, на другия монитор. А този микрофон, който ползвам, го имам отскоро, така че всичките по-стари клипове а, са записани с старите, старите микрофони от слушалките, който наистина не беше никак качествен, но този сега е значително по-добър и се надявам да ме чувате достатъчно добре. Uh, Частито на Десисов Динчев, който печели Crysis 2 Maximum Edition. Така... Цикваме на профила му, за да можем да изпратим съобщение и продължаваме напред. Dino D-Day, драги зрители, е следващата игра, която я печели... FIFO Gaming, здравей, искам да ти пожелая още много фенове също така да продължаваш да ни забавляваш и да си все така усмихнат. Много ти благодаря FIFO Gaming, много готин ник Фифо Gaming. А, ти печелиш Dino D Day, баце. А, провери си съобщенията в YouTube и на имейла, за да получиш кода за игричката, за да можеш да я активираш. Продължаваме напред, драги зрители. Сирия сам BF3 Edition, преди Адриана да не скочива тук на главата, защото явно преследва някаква муха, има нещо страшно се случва зад мене, виждате не само каква е физиономията, но ние раздаваме игри, нали, в момента, Sirius Sam 3, при кой отива, Динко Колев, честито на Динко Колев, който печели Sirius Sam 3 BF3 Edition, Еми баци няма какво друго да кажа, освен че ти ти 10 000 съва, правиш изключително някакви клипове и всеки път се забавлявам с теб. Много ти благодаря баци за а, мега якото съобщение, т.е. мега якия коментар. Ти печелиш Sirius Sam BF3 Edition. А, провери си личните съобщения, за да можеш да си получиш наградката. Продължаваме. Драги зрители, става някакво много дълго това видео, но има още много игри. Първият пас за Dead Island Epidemic го печели. Sports Game. The Sport Game. Извинете, не, не, не мога да чета. The Sport Game. Не ми харесва това, че само ти не се напикаваш от страх. А, никой нищо не знае. Тук вие виждате. Вие виждате само от... Тук от врата нагоре не се знае, отдолу какво се случва, драги зрители, може аз съм тук с легени, една тоалетна да съм сложил, нищо не е ясно. <laughs> Развесели ме, The Sport Game. Благодаря ти много, Баци, а, за готвен, готвения коментар, който си ми написал. Ти печелиш първият пас за Dead Island Epidemic. Прочети си съобщението в YouTube канала, за да разбереш как да си го вземеш. Следващият пас, вторият пас за Dead Island Epidemic го печели Ghost Rider. Честито дано да стигнеш до 20 000, дори 30 000 абоната, продължавай все така да забавляваш хората. Много ти благодаря, Ghost Rider, ти печелиш вторият пас за а, Dead Island Epidemic. Чакайте да отворим канала Лили колко хора станаха. Това е нещо страшно, аз, аз ще пращам сумата и съобщения. Продължаваме, драги зрители, с The Incredible Adventures of Van Helsing. Това е Следващата игра, която отива при Boom Game. Баци, бяхме се запознали в о игрите и ти само се подписваше на касови бележки. Хах. А, това сигурно е било някои от момчета, което бяха в а, а, чакайте, в Дамол, в а, Playground, където имаше един ивент. А, uh, и там ми се появиха разни хора, които искаха автографи, аз нямаше на какво да им ги оставя и те почнаха да ми дават някакви касови бележки. <laughs> uh, беше много забавно. Благодаря на Адриана, моля се, не ме нападай. Благодаря на Boom Game за uh, това коментарче. Честито баце, ето, запознали сме се с теб. И ти печелиш да Incredible Adventures of Van Helsing. Отваряме тук, провери си личните съобщения, за да си вземеш игричката. Драги зрители, останах още 6-7 игри. Ще чукнем сигурно 30 минути, няма такъв giveaway. Но какво да се прави? Galactic Civilizations 2 Ultimate Edition отива при MC Nikes ОМАГА ОМАГА MC Nikes мисля, че вече спечели <laughs> Вижте, той е някакъв много голям късметлия Това е... Нищо не пипаме да, МС Найкс печели чаша на Афака TV. Обаче печели и игра. Вижте за какъв късмет става въпрос. Galactic Civilizations 2 Ultimate Edition. Както виждате всичко се случва на, на абсолютно случайен принцип. А, така че всеки от вас има късмет да спечели някакви неща. Честито на МС Найкс, който печели Galactic Civilizations 2. Определено МС Найкс. Трябва да пуснеш тото обритле отивай бързо, защото нещата са сериозни. При 1273 коментара, твой коментар да се падне два пъти и той да е само един, отивай по защото... Отново отварям профила на MC Nike, защото трябва да пращаме много неща на него. Продължаваме. Crusader Kings 2. Кой ще спечели Crusader Kings 2? Скорпи Беге! ако чуете какво става тук, но тенк се до вас. Запис само за игра. Ако е друго, го давай на друг. Ето, Скорпи BG Крузейдър uh, Kings 2 печелищи баце. Честито. Ето, искаш игра, получаваш игра. Провери си съобщенията, за да разбереш как да си я активираш. The King of Fighters 13 Steam Edition печели Стилян Бакларев. Честито код се пожелавам ти още много по 10 000 и повече гащи. <laughs> много благодаря на Стилан, на Стилян Бакларев за а, този коментар. Ти баце, печелиш The King of Fighters 13 Steam Edition. Честито, драги зрители, още 2, 4, 6 игри. 6 игри. Legend of Grimrock. Печели. Afterground проц Ай, честито, са чакаме 100 000. <съща> Благодаря ти, баце, много. Legend, Legend of Grimrock печелиш ти. Провери си YouTube личните съобщения и имейлите, за да, да разбереш как да вземеш наградката. Здравейте хора, аз съм Принц Ройн. Ето, че тук се включва нещо от Afterground Ground това е неговия канал. Но да, но аз това ще го за, закрия. Продължаваме с наградите Orks must die 2 complete pack. Energy Play BG ти си най-големият в YouTube. Е, много ти благодаря баце. Energy Play BG печели. Orks must, must die 2 complete ed, complete pack, ще мога да убива много орки в тази игра Pixel Junk Eden. На честито на Energy Play BG. А, uh, Pixel Junk иде на следващата игра, която я печели Frost 7-8. Честито продължава все така и на нова година можеш да имаш 15 или 20 хиляди абоната. А, uh, много благодаря на Frost78 за коментара. Той печели Pixel Junk иден. Честито баце. Enemy Mind е следващата игра. Драги зрители, останаха 3 игри. Enemy Mind отива при Марко Гьошев Веднага го копирам тук, отварям от профила. Бат се в същия дух, всички се радваме много на клиповете ти, аз лично много се забавлявам и на всички твои клипове. Един приятел... Опа! Така... Един приятел също взе пример от теб и започна да качва, така че освен хубавите клипове, мисля, че даваш и пример на малото поколение. Така че продължай в същия дух. Много ти благодаря, Марко Гьошев. Много се радвам, че твой приятел е почнал да записва клипове. А... Адриана, така, uh, много се радвам, че давам примери на други хора за мен е много приятно, просто сядам да подсъкам някоя игра да си през, през, запиша им емоциите, които ми минават през главата докато играя играта и в последствие го споделя с вас, смисъл, това е а пък и когато всички вие сте толкова щастливи това е мега, мега яката формула смисъл, всички сме щастливи, в крайна сметка uh, честито на Марко Гьошев, който печели Enemy Mind А, uh, Продължаваме напред. One Finger Dead Punch, драги зрители. Печели Мартин Кирилов. Късмет продължава и все така. Благодаря ти много. Благодаря на Мартин Кирилов, който печели One Finger Dead Punch. Да си провери Ютуба. Драги зрители, последната игра. 30 минути скоро ще чукнеме. Няма такъв giveaway. Two Brothers печели Любомир Минков. Честито, късмет за напред и ти пожелавам да станат поне 30-40 хиляди абонати. Късмет. Много благодаря на Любомир Минков, който печели последната игра Two Brothers. Не знам между другото, дали някой друг не се повтаря, мисля, че не се повтаря, но а, Найкс разцепи с, от 1273 коментара късмета да се появи два пъти при него, но това е случайността, може при всеки, на всеки да се усмихне. Драги зрители, много много ви благодаря за подкрепата. Минахме 10 000 субскайбера, надявам се, всички тези от вас, 31 човека, които по един или друг начин ще си получат наградите да се забавляват с тях, да играят игрите, да ползват чашите и тези връзки, да си носят тениските и да се кефят. Наистина чукнахме 30 минути, няма такъв гилай отново благодаря ви отново, благодаря ви много за подкрепата. Ще ви чакам да се видим на 19 та другата неделя в кино Арена Запад. И мисля, че това е всичко. Ве. Котката пак напада, има някакви мухи тук и е нещо страшно. Надявам се да не съм изпуснал нещо, ако съм изпуснал ще го напиша <coughs> долу в коментарите. Нещо се задавих тук и е време да пина малко вода. Затова честито още Чакайте, сега ще им прочета всъщност никовете. Екстепс, Тенски на Афакативи, печелят Екстепс, Ники Михайлов, Александра Демерджиева, Си Форевър Протс, Тодор Харизанов и Сизара. Чаши Ленти на Афакативи, печелят Ендърбой, Субзиро, Минчев, Михаил Червенков, МС Найкс и Скардо Генс Игри печелят Светослав Георгиев, Иво Васов, Любомир Минков, Самуер Интайм, Десислав Динчев, Динко Колев, The Sports Game, Ghost Rider, Boom Game, MC Nike, Скорпи BG, Стилян Бакларев, Afterground Prods, Energy Play BG, Frost 7.8, Марко Геошев, Мартин Кирилов и Любомир Минков. Благодаря ви момчета, наистина надявам се, а всъщност не само момчета Александра Демерджиева спечели тениска. А Надявам се наистина да ви харесат наградите да и да си ги ползвате с кеф. Приключвам това видео, защото съм сигурен, че много от вас няма да го изгледат до края. Това беше всичко от мен. Надявам се, че този giveaway ви е донесъл щастие и усмивки. Чао-чао и до следващия клип.